Намирам се до Горна Оряховица, крепостта Оряховец. Скоро не са правили разкопки тук, тъй като гледам. Преди една-две години се бяха засилили. Това е едно бижу тук, което имаме в района. С много туристически потенциал, но няма кой да го разработи. Иначе тук, както и в други поселища, нищо ново под слънцето. Първо е било тракийско. Охранява се съответно подстъпите тук на сам на запад. Арбанашкото плато. Значи на място на Търново е имало огромен тракийски град. По-късно е било разработен от българската държава, за да извършва същите функции към Търновград. Доколкото знам, доста дълго и след падането под турско робство е съществувала крепостта, чак до времето на Владислав Варничек, когато идват по тези места, тогава някъде. Затихват функциите на тази крепост. Било е доста останало като градежи, така налични, но земетресенията с епицентър тук в Горна Оряховица буто се барят. Ще се изкача да видя нагоре, да не би да са работили, пък да са засили тази година. Обрасло. И поддържано. Мъка. Общо взето. Този път съм обувани кубинки. Да не се сюркам. Ето е там старото сметище, се вижда. Нагорна. Преди това се минаваше оттам, но има един канал циментен, който не може да се мине. И то не е толкова канал, да речем, ще намериш място, къде да го преминеш отдолу. Мисля, че имаше, но има ограда. Местни животновъди са оградили тук, като и с телена ограда. Даже срещнах едно стадо биволици. На времето във всяко село в региона имаше биволици. Ето тук се виждат вляво градежи от крепостта, от стените. Надолу е заминавало до някъде, за да се използва естествената денивелация за защита на градът, поселището по-точно. Трябва да се изкачим и там отгоре, да видим като на длан. Ага, тук са загънали. Ама дали от тази година, съдейки по обрасналото,
едва ли са бутали. Сварих да се надира някъде нежничката си кожичка. Майка му стара. Да, не са работили. Но ето тук се виждат естествени постройки от камък. Няма нищо още вече с римско време тук. Типични тракийски и български строежи. В тази дупка има кожа от змия, останала на самия вход. Това значи тук и другата дупка. Тук е имало според мен греди, които са затваряли портата и се заключвали подпорни водоравни греди. Значи тук е основният вход към поселището. Или така, да го наречем крепостта. Ето, нагоре всичкото и ако се изкопая, ще е перфектно. Но това е много работа. Много работа, много. Значи тук ровът е бил нещо като ров между двете. От там долу и тук входните бойници. Е имало сигурно отгоре някакъв свод е бил тук, предполагам. През две стени се е влизало. Ще пусна един дрон, после да се види къде, как точно се намира това бижунце. Ето, автентично градежица, автентични. Като на длан, отгоре се вижда цялата Дунавска равнина и в предвид, че тук е минал основния път, има като процеп между Арбанашкото плато и отсам горноряските височини, е минал пътя отдолу и се е контролирал съответно. Много стратегически изградена. Ай, горе пак ще снима. Така, мога се сюрни човек. Та доста голямо е за само военно съоръжение. Тук е имало жилищна част. Голяма според мен. Ето тук се вижда отсреща канала и как е оттам беше стария път. Тук беше бакуците нагоре, се изхвърляха. А сега е оградено с като пасище е дадено на някой животновът. Ето долу се вижда котловината, къде е вървял основния път. Николополисът Иструм, там поликрайшката крепост. Доста контрол е имало и като на длан цялата Дунавска равнина нататък. Може да се забележи, като идват врагове от много, много далеч.